Здравейте, мои братя и сестри! Мир и благодат да ви се умножат и преумножат в душите и в сърцата ви. Днес, мили мои братя и сестри, искам да поговорим за едно послание на Яков 5.15, което казва, в което се говори за вярата. Съборно послание на Яков 5.15 казва така: и молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. Господ ще го привдигне и ако е извършил грехове, ще му се простят. Мили мои братя и сестри, това е една много дълбока тема, в която всеки един от нас ще има какво да добави и ще има какво да вмъкне в тая тема. Братя мои, темата ни е вяра. Вяра, в която ние всички би трябвало да имаме. Също така, вярата е дар от Бога. Не всеки може да се прослави с тази вяра, за съжаление. Но какво се опитва да ни каже Яков тук? И молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. Яков тук иска да каже на християните, на хората, които са изпаднали в трудно положение и преди и сега, и хора, които се намират в такова положение, че с правилната молитва и истинската вяра Бог ще благоволи. Бог ще благоволи. И ще избави страдалеца. Тук говорим за хора, които страдат, хора, които се измъчват, болни хора. Тук не говорим за материални неща. Тук говорим за неща, които са духовни. Неща, които са много по-сериозни. Тук говорим за неща, за хора, които са в много лошо състояние, здравословно. И с молитва, която е с вяра, ще избави страдалеца. Господ ще го привдигне, слава да бъде на Бога, и ако е извършил грехове, ще му се простят. Мили мои брати и сестри, че кой не е извършил грях? Постоянно грешаваме. Ние сме хора от заченати в грях. И искаме, не искаме, постоянно допускаме грехове в живота си. И затова трябва постоянно да искаме прошка за тези грехове. Мили мои братя и сестри, какво иска да ни насърчи Яков? Какво иска да ни каже Яков? Кой всъщност е Яков? Яков е проповедник в църквата в Йерусалим.
и е полубрат на Бога, на нашият Спасител Исус Христос. Яков отправя това послание към 12-те пръснати племена по света. Но се подразбира, че първо то е било предназначено за християните от еврейски произход, живеещи извън Палестина. Тук можем да го докажем с препратки, като отидем на втората глава от 19 до 21 стих. Която казва 19 стих: ти вярваш, че има само един Бог. Добре правиш. И бесовете вярват и треперят. Обаче, искаш ли да познаеш, о суетни човече, че вяра без дела е безплодна вяра? Авраам, нашият отец, не се ли оправда чрез дела, които принесе сина си Исаак на жертвеника? Това са, братя и сестри, хора, които са дълбоко вярващи. Това са хора, които несъмнено Бог е бил милостив към тях. Да, мили мои брати и сестри, тук искаме да кажем, че знаете ли, мили мои, вярата, тя е дар от Бога. Като много други дарения, които Бог ни дава, но ние не винаги ги осъзнаваме. Когато човек се моли и когато иска нещо от сърце и се моли така, че като за последно, тогава Бог чува молитвите. Когато сърцето на човек е чисто, когато сърцето на човек е свободно, когато в него няма лукавщина, когато в него няма омраза, а има само любов, Бог обитава това сърце, такова сърце, и прави в него дом за себе си. Тогава Бог благоволява в човека и тази любов, която благоволява в човека, излиза навън. И може да се види с просто око и да се усети. Но също така искам да кажа, че и тази любов без вяра, без дела,
без доказателства, тя е мъртва вяра. Както Бог сам ни казва, вярата без дела е мъртва вяра. Едно е да повярваме, а съвсем друго е да вярваме. Знаете ли, братя и сестри, когато ходиме и се събираме в неделя на църква, всички ние отиваме на църква, защото знаем, че там е нашият Бог. Защото се надяваме там да усетим нашият Бог, нашият Спасител. Но, мили мои брати и сестри, за да успеем да чуваме, за да успеем да виждаме, за да разсъждаваме, за да осъзнаваме, трябва нашите сърца и нашите умове да са чисти. Да са чисти и да са изпълнени с любов. Защото не всеки отива в църквата с безкористната дарба вяра. Но блажени са тези и благословени хората, които вярваме и вярват без да са живели. Само помислете, искам да кажа, без да са живели във времето, когато е бил Исус. Искам да ви кажа, брата и сестри, само помислете колко по-блажени сме ние, които вярваме без да сме живели по времето на Исус. Без да е вървял по нашия път, да сме живели по едно и също време. Колко по-блажени сме ние. И колко по-голяма е нашата вяра. Защото Бог, мили мои брати и сестри, Бог ни даде тази вяра. Бог ни дава тази вяра. Тук искам да ви прочета за вярата и делата, брата и сестри. Какво ни казва посланието на Яков във 2 глава, 14 стих. 13 стих, извинявайте. Защото съдът е немилостив към този, който не е показал милост. Милостта тържествува над съда. Каква полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, а няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? Ако някой брат или някоя сестра са голи и останали без ежедневна храна, и някой от вас им каже: идете си с мир, дано бъдете стоплени и нахранени, а не им дадете потребното за тялото, каква полза? Така и вятъра, ако няма дела, сама по себе си е мъртва.
но ще кажа някой: ти имаш вяра, а пък аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела. И аз ще ти покажа вярата си от моите дела. Ти вярваш, че има само един Бог. Добре? Правиш. И бесовете вярват и треперят. Обаче искаш ли да познаеш, о суетни човече, че вяра без дела е безплодна? Авраам, нашият отец, не се ли оправда чрез дела, като принесе сина си Исаак на жертвеника? Ти виждаш, че вярата действаше заедно с делата му и че чрез делата се усъвършенства вярата. И се изпълни писанието, което казва: Авраам повярва в Бога. И това му се вмени за правда и се нарече Божий приятел. Мили мои брати и сестри, виждате, че чрез дела се оправдава човек, а не само чрез вяра. Така също и блудницата Раав не се ли оправда чрез дела, когато прие пратениците и ги изпрати бързо през друг път? Защото както тялото, отделено от духа, е мъртво, така и вярата, отделена от дела, е мъртва. Мили мои брати и сестри, какво иска да ни каже Яков? Яков ни говори за вярата, придружена с дела. Вяра, придружена с дела. Затова Яков казва: и молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. Господ ще го привдигне и ако е извършил грехове, ще му се простят. Амин. С това искам да завършам, мили мои брати и сестри, и искам всеки един от нас да си зададе и да изпита вярата си, за да разбере къде се намира във вярата. Бъдете живи и здрави, нека Бог да ви благослови. Амин.